Квартал стадиона е. Ето да е добра репортерка съм. Ето аз много не обичам пиратка, но добре. Къде? С халатчето. Обърни си главата. Детето е добре. Няма да го гази, ще го оставя до край. Камера в колата, като си визала телефон. Да, за това верно е така. О, ма на мен ми замръзнаха пръстениците, но още не си взех ръкавиците. 100 пъти казах, че... 100 пъти го казах в лайфа, ти какво не си разбрал, не знам. Ама дразнахме, че има умници тук. Викай цялата махала, викам Младеново, викай всички приятели от Младеново, от Моми Брод, от всекъде. Цялата махала. Всички. Добре е детето. След малко ще научите случилото се, нека се съберат повече хора, споделяйте лайфа. Nema. Не беше, ама и тук. Имам много. Ето не, Кой чопли се? Аз не съм. Кой чопли се? Това и Добрина, и Ани, която Жанава. Да, детето е на 8 години. Като идват насам, ще пишем всички.